така, както ви казвам и професор Ромашов, същото беше. И много се замислихме тогава и вкъщи говорихме, че действително не знаеме коя минерална вода, кои минерали съдържа, които може би не са толкова нужни в нашия организъм, нали? А иначе минералните води са някакво голямо богатство, но не безцелно. Безцелно, да бъдат използвани, нали, да. Или вече както се варя и билките, там пък е вече преварено, плюс богатството на билката сложено вътре, нали. А билките също не вярвам, че трябва да се пият безцелно. Може би човек трябва според нуждите си. Безспорно. Но ето има билки, които, както ви казвам, белия равнец може спокойно да се пие. Защото татко го дава в плановете си вместо вода. Следователно, а неговите рецепти бяха винаги изпробвани през много пациенти. Нали, не бяха събрани, те бяха народна медицина, събрани, но минали през практика и доказани своята полезност. Кажете, какви ритуали можем да правим, така че да живеем и здравословно, и смислено? Да речем физически ритуали, духовни ритуали, при ставане, при лягане, при разходка. Как да станем по-добри и по-здрави, но не само физически? Първото нещо е, за да станем здрави, да бъдем добри. В смисъл да изчистиме сърцата си от всички отрицателни, лоши, злобни, завистливи чувства, отрицателни на ревност, на гняв и така нататък. Ето, Николай Рьорих толкова хубаво казва: запалете сърцата си. Точно запалете сърцата. Как да ги запалим? С обич, с любов, с доброта. Ако ние изпитваме добри чувства към другите, ние първо се зареждаме себе си и ставаме по-здрави. Защото всяка отрицателна мисъл води до някакво заболяване. Това са отрицателни просто състояния, които разсипват, унищожават организма ни. И след това казваме: ние сме болни. Това е първото, основното, което ако го нямаме, каквото и друго да правиме, няма да се постигне резултат. Практики много, но без любов някак си остават без основа. Другото е разходки на чист въздух. И ето ще ви кажа, което татко всъщност от малко още така съм го усвоила. Когато се разхождам, за разходка става дума на по-чист въздух, 3 крачки вдишваш, 5 крачки издишваш. Или 5 вдишване, 7 издишване. Колкото вече човек поема, може да поеме или да издиша, нали? Колкото можем повече в планината да ходиме, но не да запалиме цигарата там, нали? И да седнем на кебабчетата и на виното и прочее, а да поемеме чистотата на природата. Никъде не можем да намериме толкова чистота, колкото можем в природата и да ни я замърсяваме. Господи Боже мой, това е ужасно, което се прави с унищожаването на планетата ни, нали? След това водата, както говорихме, когато и както можем да използваме в вани, в душ, ето сега ще ви кажа едно много хубаво нещо за запазване на очите. Аз чета без очила. Татко четеше също без очила. Значи, хладка вода сутрин, вечер, защото вечер, например, очите ни са толкова уморени след компютри, с, не знам, телевизии и така нататък. Просто ме изумявате, извинявайте, че реагирам така. Както е затворено окото, хладката вода, както тече, 12 пъти плискате едното око, 12 другото, 13. Тъй, че 25 едното, 25 другото. Значи такова освежаване става за очите. Това е вече гимнастика на самият просто мускул, нали? Разберете, като го тупкате, като го пляскате. А татко казваше, че той почиства и дъното на окото. Ето, това е нещо съвсем лесничко, което всеки може сутрин, вечер. Но преди да почне да миете лицето, нали, първо го правите и след това вече става измиването на лицето. Преди да измием лицето, да измием окото. Да, точно. Това плискането, нали, да. Плискането, защото да има тази, как да кажа,
да го усети това като гимнастика, като нали, хладката вода и това. И след това вече може да стане измиването. Нали? Колко е важно. Сега си спомням, че в моето детство майка ми купуваше едни кутийки, в които трябваше да си плакна очите. Това е един друг. Още и това ще ви го кажа. Да, и това се продаваше в аптеките. То не е сега нещо... в санитарните магазини те са едни чашки за очите. Значи, аз това също всеки ден го правя и татко го правише. Значи, в 300 грама вряла вода, една чайна лъжичка морска сол, пълна чайна лъжичка. Тя се разтопява в това, слагате си го в едно шише и в едната чашка, 2 чашки, за да бъде всяка чашка за по едното око, да си има самостоятелната чашка, нали, за да може да не префърляне, ако има нещо на едното око, на другото. Да. И с отворено, тук вече първото беше затворено очите, това е отворено, гледа се във водата и трябва 1 минута да гледате вътре. Точно нали? това си го спомням, само че беше в чиста вода. Не, това е с морска сол, нали? И тогава аз се боря до 60, защото 60 като преброите, това са 60 секунди, една минута. Не може да си представите, значи сутрин, когато станете, ако първо това направите, просто проглеждате. Направо просто проглеждате. Ще сваля очилата, може би. Просто проглеждате. Така. Това е значи за водата. Какво още говорихме? Слънчевите лъчи. Ами няма по-полезно нещо, но зависи как ги използваме. Например, сутрените лъчи са по-полезни, отколкото, например, на обед. Нали? Това съм го чувала от дерматолози. Абсолютно. Това е абсолютно доказано. Нали? Те са най-полезните, колкото по-рано, толкова по-добре. Аз всяка сутрин отивам 1 час, час и половина в гората. Ако има човек възможност това да го направи, прекрасно, нали? Ако не вече, когато има възможност да отиде в планината, в близката градинка, да диша, ето ходенето, както говорихме и всичко, слънчевите лъчи. Храната, колкото може по-чиста храна. Да, тя може ли да ни разболее? Аз това исках да си разбира се, че може. Как да не може да ни разболее? Коя, пържената или не по този начин, елементарно? Сега, аз бих казала, ако всеки ден, разбира се, само пържено ядеме, разбира се, че ще бъде вредно. Но от време на време да си спържиме картофки, пък не е толкова вредно. Да, нали? това... Защото татко винаги казваше златната среда. Златната среда, казваше той. Тоест, никакво прекаляване. Нали? И тогава водиш един естествен живот, без насилие и към самия себе си. И ти е приятно просто да седнеш, защото ако едеш пък без благодарност и без да ти е приятно яденето, то пак не е полезно. Това си мислех, колко изискано да ядеш риба на пара само, да кажем, и варени зеленчуци, но на мен ми настръхва посада само при мисълта за това. Татко никога не беше така. До края на живота, до 95 години, се готвеше, мама готвеше, много хубаво готвеше, но супите, ядене, гарнитури към тях, но нямаше такова нещо, че само това, само това. Не. Но, както казвам, умереност. Просто във всичко умереност. Във всичко в живота. А трябва ли някакъв определен начин за приготвяне на храната или не? Просто трябва да е добре, максимално приготвена, точно чисто, така, чисто без никакви специални изисквания към нея. Ами да, защото почнем ли именно непременно това и това, това вече става някакво, пак казвам, нещо, което ти тежи. А което ти тежи, то винаги пак е неполезно за организъма. Какво трябва в духовен план според вас да правим, за да се съхраним? Защото ние си говорихме с вас и преди началото на предаването. Бесовете са в нас. Точно, никой не е съвършен. Абсолютно. Да, аз мога да мисля, че съм добър човек. Вероятно и другите, може би. Но все пак у всеки у нас избухва гняв. На всеки у нас се е натрупала понякога скръб, обида. Какво да правим с това? Как да се излекуваме от това? Как да не го натрупваме или да не излиза във вид на зло, на змия от нас? Аз мисля, че в момента, когато ни върхлети такова състояние, предизвикано винаги от нещо, нали, винаги предизвикано, нямам бариера, особено сега атмосферата около нас е толкова натварена с злоба, с агресия, с недоволство особено. А недоволството води до всички останали неща. Нека да заменим недоволството с благодарност. За всяко нещо, което имаме в живота, нека да благодариме. А тези неща, тези отрицателни състояния, в момента, когато ги изпиташ, просто овладей се, за това ни е дадена воля.
И премини веднага в някакво друго. Например, ядосан си за нещо. Помисли веднага за нещо много хубаво, което обичаш. Да кажем, ако обичаш да бъдеш в планината, представи си някакъв красив пейзаж, в който ти си. Ще ти мине. Нали разберете? Винаги противоположното. Или нещо ти си в някакво депресионно състояние, в някаква мъка. Ами помечтай. Всеки човек може да мечтае. Някаква твоя мечта красива. Изведнъж едното състояние се замени с друго. Не трябва да се бориме срещу състоянията. Не можем да ги преодолеем. Нито лошото, добре, че го казвате, защото понякога си мисля, аз си съм толкова несъвършена. Не. Нещо не успявам да премина, въпреки опитите си от едното състояние в другото. Затова е казано, не противи се на злото. Тоест не се бори злото. Не може да го преодолеем. Напротив, влизаме по-надолу. Не. Веднага в коренно друго нещо отиваме. Коренно хубава мисъл, коренно хубаво чувство. Винаги можем към някого да изпратим обич. Ако не към друго, към детето си, към любимия си, към когото и да е. Нали? Просто едното чувство замени веднага с другото. Ето един метод за преодоляване на каквито и да е отрицателни състояния и мисли. И тук вече непрекъснато култивиране на доброто. Как? Ами именно пак с хубавото чувство. Знаете ли, аз знам, че когато ми е било много тежко или когато съм била наранена, аз съм гледала да направя на някого някакъв подарък. Може би най-минимален. Как ви хрумва? Ако знаете в момента, в който страда човек и се чуди как себе си да спаси. Точно, аз тогава отивам, купувам нещо или ако не му се обаждам, ако нямам парите и показвам на някой любим човек или някой, който обичам, някаква много хубава дума или му казвам нещо хубаво. И тогава изведнъж на мен ми става толкова радостно и светло в душата, аз съм заменила едното с другото. Тоест, да направиш добро винаги може. Даже да си тежко болен, ти можеш да пратиш хубава мисъл на който искаш вече. А между другото, ако си тежко болен, какво трябва да мислиш, за да се излекуваш? Да вярваш, ти ще излекуваш, да вярваш, ти ще можеш. Искате ли да кажа, знам колко време имаме? Много малко, за съжаление, но ние все си мисля, че това не е последния ни разговор и наистина ще продължим. Пример имаше, татко даваше за един много световно известен лекар, който не могат всички да достигнат, пишат му писма. Получават 2 писма. Единият маняк, който все вечно нещо му е болен, а пък всъщност съвсем здрав. Другият безнадежно болен. И той съвсем откровено пише на единия и на другия. Секретарката сбърква писмата. На безнадежно болния пише, казва, вие сте абсолютно здрав, само си въобразявате, че сте болен. На другия, това. Здравия умира, болния оздравява. Ето какво е да повярваш в това. Всеки ли може да вярва според вас? Аз мисля, или има хора, може. Има ли безнадежно лоши хора, безнадежно устарели, безнадежно огрубели, които не могат да минат? Това зависи от тях вече. Просто това зависи от тях. Които са обречени да бъдат лоши? Че доброто в човека, във всеки го има. Абсолютно вярвам в това. И знам, както е казано, ето и ни йоги ни доказват, че човек е един бог. Че той може всичко да постигне и всичко да направи. Примерите са изключително важни. Ето затова е хубаво да гледаме филми, които ни показват хубави примери, нали? И книги, които ни дават големи личности, които наистина са постигнали. А колко хора има, които са имали безкрайно трудни условия, но са успяли, нали? Ето тук бих казала, че всичко зависи. Даже да си на най-дъното, ако ти пожелаеш и поискаш, ти ги имаш латентно състояние. Тези сили в нас. Всички ги имаме. Въпросът е да можем да почнем да искаме да ги приложиме, да искаме да ги усъвършенстваме в себе си. Що и ни йоги да могат? Неща ние да не могат. Защото много тренират, а ние, нашето тяло не е тренирано. Ами ние постепенно трябва да го почнем. Нали, постепенно. Особено младите. Пред тях е живота. Да почнат всички те упражнения, работи, медитации, които внасят толкова хармония в човека. Вярвате ли съвсем финално, наистина, че има хора,
Чувала съм да казва, той е енергиен вампир. Той ми смука силите. От него ми заболя главата. Има такова нещо. Има хора наистина, които изсмукват. Абсолютно. То е доказано. То просто е доказано. Седиш до някой човек и изведнъж ставаш като парцал просто. Нали? Има го такова нещо. Но тук е пак много да се концентрираме и, например, да си затвориме ръцете и краката, за да не могат да ги кръстосам, искам да кажа, за да не могат да ни изтеглят, нали? Ако са не изтегляли, тогава водата, дишането, нещо да изядеме полезно, един хубав плод с много вяра, с много любов, а той действително носи в себе си тези сили. И ги поемаме. Много се радвам, че дойдохте отново и казахте неща, които се надявам да помогнат на повечето от нас. Благодаря ви. Боже. И разбира се, аз си мисля, че ще има продължение този разговор. Стига и вие да сте готова. Благодаря ви.